И здравейте всички, аз съм Fireboy. Тук с мен е Markiplier BG. Да. И днес ще играем една игра Keep Talking към на Bad Explos. Видях я от неговия канал. И ми става доста интересно. Аз като цяло съм минал от къде някакви работи. Някакви бомби. И нека започнем от едно Чакай малко, преди да пуснеш, аз ще да си взема листи да пиша, защото се оказа, че тетрадката ви съм изписал листи. Добре, аз ще задържа. Ай. Така, започваме с първата бомба. И това е името на точката, The First Bomb. Давай. Да видим, сега ние сме дефюзнали за 2 минути и 15 секунди. Дали ще направим по-бързо? Дали ще подобрим рекорда? Давай. Казвай. Дефюзнахме една бомба, по-точно аз се дефюзнах. На много голям късмет. Така, сега имаме иероглифи. Имаш ли жици? Давай жиците. Тей. 6. 6 жици. Ако няма жълти жици по следното число. Е, хубаво. Ако в противен случай има точно една жълта жица и има повече от една бяла жица. Нямам бели. Е, хубаво. В противен случай, ако няма червени жици, отрежете последната. Имам 3 червени. Е, отрежи четвъртата тогава. Къде знаеш? Еми. Аз съм Господ. Грешка. Е, как грешка е? Ти каза няма жълти. Имам жълта. Една. Те речи има жълта. Бяла жица имаш ли? Няма, ай стига се паникосва. Черен бутон аборт. Казваш ми някакви такива. Ай губим време в момента. И ми, ако бутона е си не пише аборт, добре, не пишете. Значи задръж го. Червено. Ако бутона е червен. На едно. Като стане едно пускай. Иероглифи. Давай. Значи. Значи първото е О с чертичка отдолу. Чакай да намеря. Те е О с чертичка отдолу. Под него е ламда. Така. Обърнато с точка. Така. И едно. Като едно триъгълниче, чертичка да, обърнато. Това е сложното, добре. Да. Значи първо натискаш Ото с чертичката. Okay. Ламбдата, okay. Това с триъгълничето и цето с кръчка, кръчка. Да, кръчка. Точка. Можеш да, кръчка. Можеш да я обезвредим по-бързо на Марк са паникьоса. Еми, викаш ми не те, what the fuck? Аз си изгубих време. Да, ти си виновен. Best time. Добре. Те, за колко обезвредихме? 3.16. Е, пак по-добре. Дай. Тя са с 3 модула, ако искаш. Бомб 2. Давай. Обезвредили сме я за 2 минути 10 секунди. Остава 2. За по-бързо пак ще пробваме. Имам предвид, остава 2 минути 50 секунди до избухване. И сме я обезвредили така, да видим. Имам, виждам, още червен тере, далтонист съм. Жълт бутон. Чакай, има ли жици? Първо гледай да. За жици. Давай да, първо са жиците. Даже и така. 4. 4 жици. Ако има повече от, повече от една червена жица. Няма и добре. В противен случай, ако последната жица е жълта. Не. И няма червени. Добре. Ако в противен случай има точно една синя жица. Отрежете първата жица. Клъцкаш първата и дефюзваш жиците. Готов. Жълт бутон, на който пише прес. Прес. Тук имам детонит. Аз той мисля, че мога да го обезвредя. Задържаш. На едно. Чакай, синьо ли? Аллаху акбар! Какво направи? Бяло е. На бяло и задържах го. Пуснах на едно, да знам. Имам мониторчи с числа, тук те и трябва да записваш. Чакай се, има ли нещо по-лесно? Не, то е. То е последното, добре. Чакай се, пишем монитор.
Позиция, число. Да, аз написах 4 за число, добре. Добре. Давай, казвай кое мощно монитор. Пише 2. Монитор 2. Начните бутона на втора позиция. Втора позиция, числото на втора позиция е? Пак 2. 222. Добре. Какво имаш 3. На монитора? 3. Натисните бутона на първа позиция. Първа позиция, числото? 1. 1. Трета стъпка. Давай. 2 отново. 2. Натисните бутона с числото, което натиснахте в първа стъпка. Първа стъпка натисна число 2. А коя позиция се пада? Втора. Не, сега се пада четвърта. Четвърта позиция. Добре, четвърта стъпка, чакай монитор 2. Начните бутона на първа позиция. Едно. Позиция 1, число 1. Пета стъпка. 3. Начните бутона на същата позиция, на която натиснахте във втора стъпка. Втора стъпка натисна на позиция 1. Да. Грешка. Чакай, какво? What? Начните на същата позиция. Грешка. Еми, позиция 1 беше. 4. Сега имаш 4. От начало ли почна? Да. Фак. 4. Начините бутона на четвърта позиция. 1. Позиция 4, число 1. 4 пак. Така. Пак 4. Да. Натисните бутона на същата позиция, която натиснахте в първа стъпка. Позиция 4 пак. И числото е? 4. Бах ти с четвърки. Сега трета... пак е 4. What the fuck? Пише 4 на монитора. Натисните бутона с числото 4. Добре, първа позиция. Сега пак. Сега пише 1. Най-накрая нещо различно. Натиснете бутона на същата позиция, на която натиснате в първа стъпка. Първа стъпка натисна позиция 4. Така. Чай са позиция 4, кое е пише числото? Не помня. Добре, дай. Сега пише 1. Едно пиши. Натиснете бутона с числото, което натиснахте в първа стъпка. Числото ти беше 1. Айде, обезвредих. Браво. Добре, че не е с предната стъпка, защото забравих числото. Да, числото там на четвърта стъпка и айде, get tricked. Да. Тра ла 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 ла. Diffused. Bomb has been diffused. Counter terrorists. Не, terrorists suck. Минута 52. Така. Трета бомба. Аз ще се държа за малко. Тук съм. Добре. Виждам бутон, а не. Давай първо, виждаш ли жици? Жици имам две. Две жици. Чакай, как две жици, минимум е 3. Не, имам два пъти са жици. Давай първи ти казвай там. 6. 6 жици. Ако няма жълти жици и последното число от серийния номер е нечетно, отрежете третата жица. Четно е. Но... Значи, не го режи. В противен случай, ако има точно една жълта жица... Нямам жълти. Закон ни каза, че няма жълти. Няма значение. Ако няма червени жици, отрежете последно. Какво? Имам червена. Отрежи четвъртата. 1, 2, 3, 4. Три жици. Три жици. Ако няма червени, отрежете втората поред жица. Имам червени. А в противен случай, ако последната жица е бяла, отрежете последната. Имам синя е, не е бяла. Ако има повече от една синя жица... Нямам повече от една синя. Отрежи последната. Сега имам два бутона. Давай. Червен, на който пише hold. Бутона е червен, на него пише hold. Натисни и пусни веднага. Аз го задържах hold. Еми?
Толку с тебе еще. Пускай. Дай. Жжет бутон, на какой-то пишет пресс. Жжет бутон. А бутон жжет, задрыжьте его и видите, какой станет. Бял на дно. Чакай. Бутон да на дно. Ай, брат, аз ги запълних почти. Те дай иероглиф. Обърнато Р. Обърнат въпросителен. Така. Б и У. Бъй. Значи, първо е Бто. Ръто обърнато с запълнената тумбачка. Ъто и въпросителна. Дай, сега. Още ни такова иероглифи. Пак Б. Б. Знак за неравенство. Нещо от сорта. Така. Тризъбец и омега. Значи Бто, неравенството, тризъбец и омегата. Ото. 2.12. С рекорд. Един страйк. Да, с един страйк нов рекорд. Браво, машин. И то голем. Bomb has been defused. Кантър. Ей, тия кантъри. Just terroristed, suck. Това много ме радва, човек, как го измислих, бат, тапака съм. Да се обиждаш сам. А да, защото аз обичам терорист, нали? Да. Имам предвид да играя терорист. Да, и аз съм те. Аз ще задържа за малко. Така, тук сме. Нека преминем към следващата бомба, която е... О, да, тая! Давай жици, гледай. 007, където я обезвредихме. Оу, това беше бахте лъкерс. Не. Тя следващата е лъкерс. А, да. И тя дето на коя скуда беше. На 0.63. Стотни от секундата. Да. Че даже не знам как е дефюзда за толкова. Така, имам и няколко модула. Имам и Simon Says и жици. Дай жици. 6. 6 жици. Ако няма жълти жици и последното число от серийния номер е нечетно, отрежите третата жица. Нямам жълти, последното число е 8. Ими то е четно. Значи няма да режиш. Тъй, давай. В противен случай точно една жълта ти нямаш. Няма. Нямаш червени. Имам една. Отрежи четвъртата. 1, 2, 3. Готов. Тъй, червен бутон, на който пише аборт. Ако бутона е син, не. Задръж го. Бяло, на едно. Да. Тъй, имам Simon Says. Друго имаш ли? Да, с уни мониторче с думите. Да, ето и Simon. Имам, имам гласни в... сериала, смисъл. Да, в номера, така. Тей, свети ми жълто. Зелено. Така. Сега ми свети. Жълто-зелено. Зелено. Чакай, зелено-жълто, да. Тей. Сега ми свети. Жълто-зелено-червено. Жълто, зелено, червено каза. Да. Зелено, жълто, синьо. Тъй, ся, мониторчето. Мониторчето. Пише read. R-E-A-D. Чакай само да намеря този монитор. Бра, що не махнем батериите, просто девика ще. Еми, защото не можеш ги махна. Така, read. Така, read, да. По средата в дясно. Ух. Ух-хъх. Ух-хъх. Да. Има ли го това пак? Ух-хъх. Да. Цъкни го. Аллаху Акбар. Чакай, бе, ми то пиши ух-хъх. И тук ух-хъх. No, пиши no. Сега пиши no. Да. No. Последното долу в дясно. Юр. Как го пиши точно? Ура. Ура са. Ур. Дон. Имаш ли Дони? Не. Само У. Не. Пак Ур. Юр имам. Йор. Ю-Р.
Не. Сляд. Имам, имам. А, цъкни го. Не, смисъл имам У, Р. Ей. Дай, не го цъкни, що имаш У, Р. Ах, ми да. Добре. А, сега, има, пиши Юр, Ур. Е, пак ли? Да, на монитор ще. Само по-хорзо. Чакай, ако беше. Първото вляво. Първото вляво, прес. Прес. Сега намерим прес. Така. Райт имаш ли? Не. Мидъл? Да. Цъкни го. Така. Сега пиши. Юр. Ха, стига е. Сериозно. Игрек, О, У, Р. Игрек, О, У, Р. Да. Третото. Смисъл, средата в дясно. Next. А, next, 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 next. Къде е това? Next. What с въпросителна имаш? Не. Ух, хъх. Ух, хъх, не. Ух, ух. Имам го. Давай, цъкай го. Много странно. Обезвредена за 40-29. Браво. Е, не 007, де. Сега, следващата, само от, от жал няма да го, няма да я такова, нали, няма да я дефюзвам, защото това време просто искам да си го запазя, разбираш? Ето го. Ето го. Best time, 0, 2.00. ама си пиши diffused. So, е, да, нали, това е. Не, аз не искам да я пипам, защото може би ще може да подобря рекорда. Ама, давай нататък, ако искаш. Ако искаш да пробваме пак. Аз той, я знам. Ми... Ай, старт. Почнах я вече. Давай, жить. Да, сега ще гръмни. Слушай, какво ти казвам. Ще гръмни. Меху. Жици. Чай, че си изкарах бутона. Изкарах. А, не, няма да гръмни, даже, даже ще дефюзнем. Сега имаме Simon Says и жици и мониторчи с цифра. Давай, жици, жици. 6. 6 жици. Ако няма жълта жица, имам жълта. Добре. В противен случай имаш точно една жълта жица. Има повече от една бяла жица. Не, имам една бяла жица. Ако нямаш червени, имам две. Отрежи четвърта. Едно, две, три. Готово. Сега, Simon Says. Да. Имам... гледай гласна или съгласна имаш много. ГХУ... Имам гласни, имам. Едно, А4. Добре. Свети ми синьо. Червено. Синьо, червено. Червено-зелено. А, какво ти свети? Сега свети синьо, червено. Синьо, червено. Червено-синьо. Червено-синьо. Готово. Сега свети червено. Сино, червено, червено. Значи червено, червено, сино. Да. Оп, страйк. Добре. Значи трябва да е червено, сино, сино. Ба, тапа. Чакай сега. Те сега са други. Да, сега, защото имам един страйк. Да. Казай сега. Пак сино, червено, червено. Сино, червено, червено, цвети. Да. Значи зелено, жълто, жълто. Сега свети едно сино и три червено. Едно зелено и жълто. Колко пъти? Едно сино, еми значи едно зелено и три жълто. Дай, мониторчи с цифри. С цифри, така. Пиши, пиши две. Монитор, чакай, позиция, число. Монитор две. Натисните бутона втора позиция, втора позиция. Три. Число 3. Пиши по-бързо, че нямаме време. Добре, с лявата пиши ръка. Пиши 2. 2. Натисните бутона на същата позиция, която натисна позиция 2. Кое е число? 2. 2. Сега пиши 3. Нямаме време, браче. Гръм. 3 последна... позиция 3. 4. Така.
Значи не... Аз го оцелех! What? Не можах. Какво? Не можах. Аз можах да разбера се. Предпоследното го оцелех, последното не можах. Ама, смисъл, цена, кое каза 4? На мониторчето или на числото на трета позиция? На мониторчето. А, па аз разбрах за числото на трета позиция, писах 4. Не, и... ами тази бомба няма да я пипам, защото нека си стои рекорда тук и си ме харесва и няма смисъл. Да, 0,00. Тей, бек. Хайден меседж. Оп. Чакай, аз къде отидох тука, бе? А, да. Аре, е тая бомба. Тая не смея дефюзвали, защото е много сложно. О, сега сигурно няма да е дефюзен. Не, естествено, че не. Чакай, аз напиша тук е монитор, позиция, число. Тъй. Морзов код. Ти базикаш ли са? Гледай за жици. Няма жици. Има мониторче с думи и един бутон. Дай бутона. Червен, на който пише прес. Ако бутона е синя, ако бутона е... Чакай, бутон с прес, то тук няма. Значи задържаш. Жълто е. На жълто на 5. Ще пропусна 5, бе. Сериозно ли? Не, не, базикам. Дай мониторчето с цифрите. Давай. Боже, с цифрите пък аз, с думите. Пише сейс. Сейс. Последното в дясно. Втората колона, де в дясно? Холд. Така, холд. Холд. You are. Сега ще ти кажа, защото му гасна тук. Да, имам. Цъкай го. Тей. Кой ти пише? Hold on. Hold on. Да. Втората колона, последното. Hold on. Hold pack. You are, имаш ли пак? Да. Пак трябва да цъкаш. И сега пак същото. Мама ти, аларма грозна. Пише blank. Сега пиши бланк. На втората кона по средата. Така ли, добре. Ур. Ура, не. Ю за... У само. Имам. Цъкай. Готов. Тей, морзов код. Давай, ти си. Чакай сега. Значи пиша точки и тирето. Тире и три точки. Тире с три точки, това е Би. Б. Еми, виж коя дума започва с Б. Еми, те са много. Трябва да ми кажеш другата си буква. Точка, тире, точка. Точка, тире, точка. Това е... Точка, тире, точка... Р. Bright day, смисъл... Има брик, брейк... И това са само думите, които му... Още една буква трябва, тока три букви. Колко думи с... Две. Еми, аз имам право на две грешки пак. Еми, хубаво. Едното е... брик на 3,575. Да, 5,75. 3,575. Уцелих ли го, е? Е, бах машинката. Еми, естествено, молец. То добре, че аз ти казах. Аз се науча да ги чета тия сморзови кодове. Да, труд са малко, ама. Дефюз. Това е доста добро време, но 52. А те с терористи не са научаха, че се ищем дефюзни бомба. Абе, брат, те мисли... Де я знам? Те си играят някакво след. Те, таз бомба изобщо не знам за кой става въпрос. Сега си бампара направя. Ей?
сега. Виждам жици. Давай. И виждам сложни жици. О, фак, тук губим. Шит. Сложни жици. Шит жици. Ако нямаш жълта жица, после... Добре. Ако нямаш червени, така. Отрежи последната. Така. Имам мониторче с цифри. Оф, пак то с монитор. Чакай. Сложните жици, какво ще ги правят? Не знам, казвай сега монитора. 4. Монитор, позиция, число. Монитор 4. Да, монитора 4. Четвърта позиция. Четвърта позиция ми е число 3. 3. На монитор. 2. 4. Бутона на същата позиция, която натиснахте в първа стъпка. Позиция 4. Бутон, число. 2. Така. Монитор. 3. Монитор 3, бутона на трета позиция. 2. 2. Четвърта стъпка. Монитор. 3. Натисните бутона на същата позиция, която натиснахте във втора стъпка. Позиция ти е 4. Числото е 2. Добре, спри се алармата. Не ти ли я чуваш? А, не бе. Мамиш. Кой е тая аларма, човек? Само да ме натоварва. Монитор 2. Монитор 2. Натисните бутона на числото, което натиснахте във втора стъпка. Втора стъпка ти е било число 2. Готово. Сега сложните жици, човек. О, фак. Пробвай се. Значи какви жици имаш? Значи едно... Как да ти ги кажа точно? Ами, подаря смисъл. Има ли светодиод, който свети горе? Какъв цвят е жиците и дали има звезда отдолу? Брат, не знам за какво говориш. В момента виждам едно квадратче. Значи написани са 1, 2, 3 от среща А, Б, С. А, това са последователни жици, бе. Те ли? Да, това не са сложни жици. Ето и последователни жици. Така. Какви жици имаш? С цветем какъв е? Две черни, една си. Черни. Появяване на черна. На кое място е черната? Смисъл, кое към кое? Едно към кое е свързано? Едно към С. Едната черна. Да. Другата черна е 2 към Б. Така. И синята е А към С. Значи първата жица, където към С, я режиш. Така. Друга, какъв друг цвят жица имаш? Синя и черна. Черната няма да я бараш повече. Синята кое към кое? А, 3 към 1. А. 3 към А. Няма да бараш. Давай другите. Нагоре или надолу? Ами, няма значение, мисля, че. Сега имам две жици. Давай, какви са? Синя и черна. Синята от къде до къде? В смисъл... Черна, тие двете са към С. Синята е 4 към С. Черната е 5 към С. Няма да риеш нищо. Давай. Грешка. Е как? Пиши ми, ако има на четвърто място синя жица, трябва да е свързана към А. Ако не е свързана, няма да режа. На четвърто, на трето място черна жица е свързана към Б. Аз отрязах синята и се получи. Чай, че си стърва химикал. Айде по-бързо. Сега, имам две сини и една червена. Давай синята. Синята е 9А и 8Б. Значи първо 8Б. 9А. С 9 А, където е ние риж. Стига, бе. Да. Добре. Имам 12А, една червена. Червена 12-то... Чакай, бе, то има само до... До 9-то е, как 12? 12А. Е, what the fuck, как 12? Да режа ли или не? Не, няма да режиш, не знам какво трябва. Да, обезвредих я. Браво. Машина, 5 секунди 63 стотни. Ей, това е, машинка. 5 секунди 63 стотни. Добре. Няма чек, те тука са до 9-то, няма 12, значи няма режиш.
Еми, ева. Добре, какво? Така. Добре, добре. Гъджа, гъджа. Ще задържа за малко. Тука съм. Сега. Следващата бомба. Значи ще играем до... смисъл, ще снимам до... Докато гръмне. Да, докато бомбата гръмне. Те е 3-3. Гледай 4, за... 4 модула. Гледай за жици. Добре. 4 модула, 5 минути. Няма мързов код, няма мързов код. Молята, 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 молята. Молята, човече, молята. Няма мързов код, още и ти имам на имунитор, че дед трябва на гласим думи. Добре. Тей, имаме червен бутон на борт, нямаме жици. А, имаме добре. Тия последователните. Добре. Червен бутон задържаш. А, бял, бял бутон. Едно. Бял бутон. На едно. Бял бутон на борт. А, бял бутон на борт. Ами пак задържаш. Ми бял. Еми на едно. Не, сега е синьо. Е, синьо на 4. Ами късно. Виж, чакаш. Аз чувам да търся последовател. Е пак! Какво пак е? Добре, брат, просто реших да гръмна бомбата и просто цъкнаха и те на майтап и аз взех, че го дефюз. Цялата бомба ли е? Не. А. Знаеш какво? Добре, брат, просто натиснах някакво копче и значи на тия последователните жици и взех, че го познах. Ама всичките трите или? Не. Е, само едно. Значи нищо не се направил. Еми аз гръмнах бомбата нарочно. Добре, аз ми трябва да разбера сега. Ти ми каза какъв бутон беше. Бял бутон на борт. Да, казах ти да задържиш. Да го цъкне, да го пусне. Сега какво имаме? Морзов код и жици. Бата пак. Морзов код и жици. Какви са тия жици, бе? Такия като... Смисъл смесени са, имат два цвята. Не, има отгоре светещи лампички. Отгоре. Ами да, това са сложните жици. А, честито, Марки. Възможно най-сложния вариант. Ех, бах, тия с терористи не се научаха и. Тъй. Ще гармят, че има Аллах Акбар този път. Сещам го, аз стоиш и края на клипа. Края на клипа е близо след 5 минути. Давай, жиците. 6. А той има обикновени жици. Да. Аха. Не обикновени. Тия жици са светодиодите отгоре, звездичките отдолу. Еми, те тук не ми трябват бройка, те тук не са на бройка. Да е ли? Да. Значи, отгоре светодиодите... На първата жица, казваш първата жица, каква ти е? Първата жица ми е светодиод и звезда. А какъв цвят? Бяла. А, така, светодиод е включен, има символ звезда. Значи ще ми казваш, ако има само червено и синьо. Ако жицата ти е червена или синя, казваш. Следващите две са синьо. Добре, сега чакай. Светодиод и звезда. Значи... На едната червена има светодиод и звезда. Ако намери батериите, виж колко батерии имаш. Ако имаш повече... Ако имаш точно две или повече от две, режи жицата. Две големи и две малки. Добре, режи. Готово. Така. Давай, каза жица. Ама коя... Добре, синя. Втората там. Синя има ли светодиод? Червената е четвърта, брат. Смисъл. Добре, няма значение. Просто казваш дали има... подред както са ти там, добре, казваш добре, дали добре, има добре. Цвят, символ... Сега синя. Синя светодиод, няма звезда. Синя и светодиод. Значи ми... Аз по-добре... Не режеш. Добре. Синя, светодиод отново. Пак не режеш. Бяла,
Няма светодиод, има звезда. Има звезда. Че да не се объркам нещо? Има само звезда, еми. Отрежи. Така, бяла, последната бяла, няма нито светодиод, нито звезда. Еми, бяла и няма светодиод, значи нищо не режиш. Тъй, сега има морзов код и бутон. Бутон, дай бутона. Червен прес. Чакай да намеря бутон. Чакай, червен прес. Окей, червен прес, само да намеря бутон. Така. Ако... бяло, ако бутона е жълт, така. Значи задържиш го. Червен. На едно. Тъй. Сега морзов код. Морзов код. Където с морзов код, бе? Чакай. Аз го изпуснах. От бързани изпуснах морзов. Ага, е, бе. Мама ти реба. Казвай там точки за питайки. Три точки? Не, той го изгуби. Той не мога да ти го кажа. Три точки, тире точка би трябвало да е. Три точки, тире точка, сега ще разберем да има такова. Три точки, тире има, не. Значи три, значи три точки, тире. С и Т, значи. С и Т, я виж да не има дума. С, Т, да, има. Една, две. Друга, три. Три думи са. Шит. Още една буква трябва кажеш. Няма време. Добре, значи пробваме. Две точки тире, две точки. Две точки тире, две точки. Къде това е? Две точки тире, две точки. Да, не може да е това. Кажи ми една чистота. 3,582. 5,8. Не. 3,592. Е, не можа да не се натъха, човек, гръмна. Еми, еми, това беше. Това беше от нас, хора. Тия бомби станаха малко по гадни. Така. Тия бомби бяха малко по гадни. Нали, смисъл, ние сме запознати много с тях. И... кой искаш ти за първи път играеш? Всъщност за втори. За втори аз имам някакъв опит, нали? Значи ще направя поредичка на играта с маркерите. Не съм много хубава игра. И да. И така, това беше от нас. До следващия епизод. Чао! Bye-bye.